И ето, че успяхме! Здравейте! Тук съм събрал семена за птици и ще ги раздам на 50 гълъба. Ще отида до близкия парк, където ще започна, но мисля, че ще срещна повече животни в парк номер 2. Времето е лошо, хладно, но ще бъде забавно и интересно. Нямаше много хора и пространството беше някак свободно. След като стигнах и нахраних няколко птици, почаках Силви Орел да дойде до площадката с масата за шах. През това време броят на птиците достигна почти 50. Ето малко кадри. Времето започна да се разваля и затова потеглихме към парк номер 2. И ето, че успяхме! И тук идва моментът да се направя на ютубър и да кажа, че ако ме последвате и ако получа 3000 лайка, аз ще отида с още една труба с храна за птици. Но аз така или иначе ще го направя тази събота, заедно с една бучка сирене за някой друг гърван. Приятен ден и благодаря много, че гледахте този клип. Дано ви е бил полезен и интересен.